След рязък кръст в заболеваемостта през последните седмици, тази седмица като че ли заболеваемостта се задържа на едно и също ниво, поне според официалните данни. Разбира се, ситуацията продължава да бъде тревожна. Община Троян е общината, която разполага с най-голям брой легла на територията на Ловешка област. В момента в общината са разкрити и почти запълнени 96 легла с болни от COVID. Това са болни, които в момента се изследват, за да се установи дали действително са с положителен тест. Средно тежки болни и болни в интензивна степен на заболяването. Голямата част от тези легла, 69, са в белодробната болница, останалите в общинската болница, като в общинската болница, наред с легла за болни в средно тежка степен, са единствените в областта легла за интензивно болни. Преди три дни имаше момент, няколко часа, в които няколко човека не можеха да бъдат приети. Веднага свиках заседание на временния оперативен щаб. Направихме много подробен анализ с участието на управителите на двете болници, с ръководителя на звеното на спешна помощ. Нашия анализ показа, че на този етап леглата в болниците са достатъчни, че тези временни напрежения се появяват най-вече поради желанието на болните да имат достатъчно сигурност, която те усещат в лечебните заведения. Препоръката на лекарите е в лечебни заведения да бъдат приемани само болни, които са с дихателна недостатъчност и с съпътстващи заболявания, а останалите болни от COVID да се лекуват в дома си. Ние в много голяма степен разчитаме на общопрактикуващите лекари, които работят в сферата на извънболничната помощ, правилно да насочват болните към лечение в дома или към лечение в лечебните заведения. В настоящия момент ни е нужно повече спокойствие. Паниката няма да ни помогне. На този етап жителите на общината са обезпечени от адекватна медицинска грижа. Повод да благодаря на всички лекари, на всички медицински сестри и санитари, които полагат неимоверни усилия, за да опазват здравето на жителите на община Троян.